Значи аз това го правя почти на всеко каране. Не се удари нещо, е? Не се удари ти, не? Абе! Какво се пръгаш, бе? На късия крак стъпи, а? Това нещо... Какво се връщаш? Защото имаме паднал номер. Имаме салко ли? Салко, да. Да. Това като тръгнеш да изправяш и ти поне стискаш кормилото. И ти като дига правицата и ти навиваш газ, разбираш? Е така, брат, патарите на тръжка, ама той си кажи. Това, като тръгне, по-добре го пусни, да мога да върне гъста, той ще си падне мотора напред. Да, по-добре го фърни. Те така правят всички, като тръгне, се дига и го пуска. И той си пада напред. Той си падне напред, той не мога да се изстреля в наклона. А ти поне го държиш до последно и той те захлупва отгоре. Аз на мене ой ми изкриви това, аз го правях с това, това. Мотор ми прави задно стало. Както се дига стало.